Насърчавам ви, скъпи приятели, брати и сестри, с това какво прави молитвата. Във 2 Коринтяни 10 глава 4 стих апостол Павел ни казва: защото оръжията на нашата война не са плътски, а мощни в Бога за събаряне на крепости. Така че вземете решение днес, че когато се молите, това няма да е просто поредната молитва, а ще бъде молитва, която има значение. Молитвата е вашата привилегия. Молитвата е мястото, откъдето получавате шанс да достигнете небето. Така че когато се възползвате от възможността да излезете пред Бог, уверете се, че идвате смело и го направете с усърдна молитва. Защото Евреи 4 глава 16 казва: затова нека пристъпваме с дръзновение към престола на благодата, за да придобием милост и да намерим благодат, която да помага в подходящото време. И аз се моля да бъдете хора, които се предават на молитвата. Използвайте молитвата си, за да съборите духовните крепости, сили, началства, които са настроени срещу вас. Използвайте молитвата, за да вържете онова, което идва срещу вас, скъпи брати и сестри, и да освободите силата на Бог във вашия живот. Използвайте молитвата, за да оформите съдбите на децата си. Използвайте молитвата, за да победите болестта в тялото си, приятели. Използвайте молитвата, за да победите великаните, които са изправени срещу вас. Скъпи приятели, използвайте молитвата, за да преместите небето на земята. Каквото и да правите, когато отворите устата си да се молите, знайте, че има значение и се брои. Вашата молитва има значение и се брои. Господ да ви благослови, да ви опази, да осияе с лицето си над вас и да бъде милостив към вас. Нека Господ ви даде силата да правите правилните избори, които да оформят и извайват вашата съдба, която Бог е определил за вас още от сътворението на земята. Нека вашия дом да бъде Божието посолство на земята. Нека сърцето ви бъде чисто към Бог и към хората, докато Той ви води по пътя на правдата и носи на вас, вашите деца и децата на вашите деца, неограничени благословения. В името на Исус се молим и получаваме тези благословения за праведните. Оръжията, с които воюваме, не са плътски, но са духовно мощни в Бога. С тях се баряме крепостите, които дявол изградил в умът ни, и пленяваме целият си разум и всичките ни мисли да се покоряват на Христос. Три от нашите най-мощни оръжия са благодарението, хвалението и поклонението. И това можем да го правим в молитвата. Това е в молитвата. Вижте какво съдържа молитвата. Еремия 33 глава 3 ти казва: Бог, извикай към мен и ще ти отговоря. Ще ти покажа велики тайни неща, които не знаеш. В зависимост от нашето духовно възпитание, състояние, молитвата може да бъде вдъхновена, въодушевена, а може и да бъде изкучна. И именно в молитвата се научаваме как да вярваме на Бог. В молитвата помним, че Бог е велик, суверен, самовиш. Именно в молитва можем да предадем на Бог нашите притеснения, тревоги, грижи, проблеми. Можем да излеем сърцата си на Бога. В молитва изповядваме греховете си и получаваме прошка. В молитва можем да поискаме мъдрост, помощ, знание, разбиране, сила и смелост. В молитва можем да помолим Бог да отговори на всички наши нужди. В молитва можем да водим духовна война. Можем да водим битка в молитва и да надалеем с Божията сила. В молитва можем да благодарим на Бог, да се покланяме на Бог, да славим Бога. В молитва можем да бъдем неподвижни и да чакаме Бог. Можем да слушаме, можем да развием близост с Бог, можем да го опознаем и да се чувстваме познати от Него. В молитвата, това прави молитвата. Бъдете насърчени и бъдете благословени в славното, святото и великото име на Исус. Исус се е молил по цяла нощ и постоянно се предаваше на молитви. Апостол Павел казва: непрестанно се молете, за всичко благодарете, духа не угасвайте, всичко изпитвайте, дръжте доброто, а сам Бог на мира. Халелуя! Бог на мира! Нека Божият мир да пази сърцата и мислите ни. Когато се молим, идва мир. Мирът идва, когато се молим. И ако имаме нужда от мир, от мъдрост, от сила, от свежест, от свобода, от радост, нека се предадем на молитвата. Да бъдем хора, които са ходатаи, вярват в силата на молитвата, защото голяма сила има усърдната молитва на праведния. Бъдете насърчени, благословени,
хора, които се предават на молитвата, да бъдем хора, които обичат молитвата, да стоят в присъствието на Бога. Амин. Бог да ви благослови.